Признаци на износен ангренажен ремък. Ако ангренажният ремък е разтегнат, може да имаш проблеми с паленето на двигателя, нестабилна работа, загуба на мощност и висок разход на гориво. При сериозно разтягане, ремъкът може да прескочи зъби и да наруши фазите на газоразпределението, което води до неправилна работа на двигателя. Течове около ремъка, маслени петна и замърсявания показват, че течности като масло или антифриз са попаднали върху ремъка, което ускорява износването му и увеличава риска от приплъзване. Скърцане или стържене означава, че ремъкът е износен или има проблем с лагера или водната помпа. Шумът се усилва с оборотите на двигателя. Признаците за повреда са пукнатини, протриване и износване на зъбите. В такъв случай ремъкът трябва да бъде сменен, дори и при износване на единия ръб. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.